наред е 28-годишната преподавателка по информатика Детелина. С какво се занимавате в Смолян? Значи аз съм от Смолян, но работя в Карлово учител. По информатика, математика. И автоматика. Автоматика. А с музика? В началното образование съм пявала на сцена. Госпожата биология ми каза, че много хубаво пея. И аз после дълго мислих и до ден днешен си мислих дали наистина е било така. Ами добре, да започваме тогава. Don't leave me out of the rain. Come back and to break back my smile. Come and to take this tear away. Bring back those nights when I held you beside me. Break my heart. Say you love me again. On this hurt you coast and walk out to the door and walk it out in my life and cry this tear. Просълзих се. Аз се разплаха почти. Добре, ти преподаваш информатика, така ли? Да, и математика. Класна съм много. Добре, в информатиката не се ли изисква английски език? Изисква се, да. Справям се. Фънки, предлагам да направиш разрез. Да. Вертикален, хоризонтален. Ами да. Учителката по биология ви е била кръгла идиотка. Това го запомнете от мен. И тя ви е измамила страховито просто. Ако я видите някъде да минава унази по биология, вратнете един шамар. Вие мрънкате и не може да пеете, защото пеете фалшиво. Благодаря ви, че се явихте. Всичко най-добро ви желая. Лек ден. Всичко. Всичко хубаво.